Я вижте перона за кучета. Él no tiene estrés. No. ¿Ah? No. ¿Le gusta? Sí. ¿Ah? Sí. Al principio le incomoda un poco, pero luego sí. Se queda tranquila. Ah, ahí. Tranquila. Sí. Иди за София да се служим. Е, в София кой ще ти го такова? И колко вали на лавадора на цикадора? 10. 10 евро. Супер е тук. Това беше парална за кучета. Не знам дали се видя кучето. Вътре. А иначе нашите пранета са тук вътре. Обаче кучето много готино тако. Къде отива оня тиквеник? Разградски. Ходим ли някъде или ще чакаме да свърши параната? Така. Параната е 35 минути. Давай да стоим, то ще чака тук канала. Ама аз гледам, на моите останаха 31 минути. Той твоята, ние по едно време я пуснахме. Къде е ключ от този трон? Това с кучетата е хитро. Това е особено за София, това е голяма чекия. Това е сено, че имаш машинка за пари. Ема тя колко пара струва? Колкото ще да струва, няма да е милиони. Не знам къде да се търси това нещо. Аз бях питал за... То на него има табелка, кой го произвежда, гаранция. После ще видим да ти кажа. Защото това е бизнес. София е пълно с масти. Да. Пълно и с масти. Да, бе, значи... и тия бездомните има разни баби, къде ще е тако? Бездомни... Давай, не карай ги. На къде я карам? Значи давай надолу. Надолу. Той ми, писата ми е хуя от този тапанар. Много вика, бе. Аз съм глуха, бе. Аз прочух от него, човек. Той ночи вика и само глупости напринка. Луда работа, айде той... Така тури кола, наверно. Пусти, аз го държа. Живо влада, човек. Аз съм решил, дето живея там, имаме едно малко мистерци, една или две перални. Да. И да пусна... Сам? Даже мисля, защото мина доста мангали. И един душ. Ай, душ? Пута бърка. Па да. А? Накрена там. Надолу, да. Парата нямат цвят и мирис. Давай. Ама това е, значи, хубаво, това са наши анци, Благоевград. Еми, виж, че Благоевград пишеш. Да. Накъде сме? Направо ли? Си, Кларо. Тая морената в офиса, каква е? Коя морена? А? Коя, Даян? Уна морена. Ай тук му е да спре за тето, да ти кажа. Това е бус тук. Това е бус ли? Или пък ай тук пред сията. Е там долу лаборатория. Коя морена? За Даяна ли питаш?
Не знам как се казва. Значи... Даяна е дъщерята на Пачи и аз съм удоволен в нея. Така, че... Коя бе, няма да не е в офисата, значи дете са диспетчерки, точно като... Да, е минова, не ясно. Да, виждах. Обаче он един усетях, че прави крис пенис. Да, гледам. Обръщал ли си внимание? Забелязах. Да. Да, ходим по тротуара тук. Абе, я. Е, това на джама било капан за сънища. Оня ден ми казаха, е това с перата. Е това с перата, къде и на камионите ги закачат. Било капан за сънища. И сега, това е... Аз мисля, че е латино. Долу от индианците идва. Не, да. Да, нещо индианско ми изглежда, да. Да. От там чел е такива пишки на хамата. Тук е тази витара, това... Тази витара... Не знам. Не, няма кефи. Няма кефи, хич. Не ти викам, и... 1000 евро бих дал за е такава пирана. Пираната? И сушилната за почет. Ема хубаво е, за колко време ще си върнеш кинтите? Трябва да не плащаш ток и вода, за да си надаваш. Ток и вода, ама ти едно куче няма да е по-малко, е тук е 10 евро, там ще е 10 лева. Отделно... Дело ще продаваш консумативи. Дело викам ще продаваш консумативи. Препарати там, който бъде я има някакъв. За болекарница, бе. Клиника Дентал. Да. Аз искам да отидам в онова локатория с готината българка, където ония път си. Нали си приказвах се на българка там? Да, ама това дори го искам. А, ти там. Я е докато е черно такова. Оня тиква ни къде отидеш?